За да е валиден референдумът, повече от половината гласували, т.е. 51%, трябва да са отбелязали съответно един от двата възможни отговора – да или не. Ако предложението, предмет на допитването, не е прието, населението може да бъде питано по същия въпрос не по-рано от една година. Ако допитването е успешно, решението влиза в сила веднага след обявяването, а кметът е натоварен с изпълнението. Гласуването в местен референдум се извършва по избирателните списъци от последните избори, съответно актуализирани, а организацията, произвеждането и отчитането на резултатите от избирателните комисии по закона за местните избори. Сега нататък Общински съвет следва да си изпрати това решение, което вчера беше взето в Централна избирателна комисия. Така или иначе, със своето решение вчера Общински съвет утвърди книжата, по които ще се работи, и Общинска избирателна комисия започва отново своята активна дейност. Ние не сме прекъсвали. Предстои изготвяне на хронограма и така започваме да работим. Ще изчакаме Централна избирателна комисия да си излезе със своето решение по отношение на... Те са вече чисто технически подробности, организационни, под допълнителното утвърждаване на документацията. Бюлетините за гласуване за местен референдум са бели и всяка една съдържа наименованието на общината и въпроса, на който гласоподавателите следва да отговорят с да или не. Въпросите трябва да бъдат формулирани ясно, точно, конкретно, неподвеждащо и недвусмислено. Практиката показва, че начинът на формулиране на въпроса предопределя в значителна степен резултатите от референдума. Най-големият недостатък на референдума е, че не дава възможност за нюанси в отговорите, освен да или не, както и че не позволява да се правят предложения или допълнения към представения проект или да се изразява одобрение или неодобрение към отделни негови части.